Среща за спасяване на българската енергетика ще се проведе на 7 юли в Стара Загора. Тя е организирана от КНСБ и подкрепа в координация с кметът на града. За участие в дискусията се поканени и премиерът Бойко Борисов и лидерът на ПЕС Сергей Станишев, както и всички български евродепутати. През последните няколко месеца синдикатите алармират, че българската енергетика е в опасност заради регламента на Европейската комисия за големите горивни инсталации. Влизането в сила на този документ ще лиши от препитание близо 120 000 души заети в сектора и рискува да породи тежко социално напрежение в един цял регион на страната, област Стара Загора и Маришкият басейн. Нещо повече, той поставя пред риск националната сигурност, част от която е енергийната независимост, която в момента осигурява добивът на местни лигнитни въглища. След проведените редица срещи и обсъждания в последните месеци в Брюксел и София, включително и с министърът на околната среда Нено Димов, в краят на месец юни стана ясно, че основният път за предотвратяване на критичното изостряне на социалния мир на работещите в сектора производство на електрическа енергия от въглища е ново решение на Европейският парламент, което да върне за прегласуване документа в комисията. За да се случи това обаче, българските институции, политиците и евродепутатите, независимо от партийната сила, която представляват, трябва да инициират и активно да се включат в широка европейска коалиция, която да гласува подобно решение. От синдикатите настояват, чрез ангажиране на основните политически сили в страната и на ниво Европейски парламент, да бъде изготвена позиция с обосновка, че новите нива на емисии няма да доведат до значимо подобряване на показателите за чистота на въздуха, а ще предизвикат непропорционални икономически тежести за централите, работещи на лигнитни въглища и други браншови отрасли.